Добро утро, вие сте с Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. Отново трагичен инцидент на пътя. Мъж загина при катастрофа в района София, потвърдиха за БНТ от прес-центъра на полицията. Малко преди 7 часа автомобил се е блъснал в пътно съоръжение в района Лозен и се е запалил. Шофьорът, около 30 годишен мъж, е починал в линейката на път за болницата. Президентът Румен Радев ще връчи втория проучвателен мандат за съставане на правителство. Според Конституцията той трябва да бъде приет от втората по големина политическа сила в парламента. ГЕРБ-СДС вече нееднократно заявиха, че ще го върнат веднага. Това означава, че има само още един шанс да бъде излъчено правителство в това народно събрание с третия мандат, след като Продължаваме промяната не събраха достатъчно подкрепа в парламента. Три партии вече дадоха заявка, че са готови да направят опит да съставят кабинет. Демократична България, БСП и Има такъв народ. И трите партии подчертаха, че са готови да разговарят единствено в рамките на разпадналата се четворна коалиция. Президентът преди ден обяви, че преди да избере коя ще е партийната сила, която ще получи правото да състави кабинет, ще проведе консултации с всички парламентарни партии. Виктория Василева от Има такъв... Продължаваме с още новини с днешна дата. Правосъдният министър в оставка Надежда Йорданова коментира в Денят започва доклада за върховенството на закона, който беше публикуван вчера. Тя смята, че въпреки препоръките към България, докладът е оптимистичен. Според нея истински проблем за правовата държава са промените в законодателството, които парламентът трябва да приеме до края на годината. Това, че Народното събрание не си изпълнява правомощията, е проблем за правовата държава. Апропо, предсрочните избори няма да решат този проблем. Те ще го задълбочат. Съвсем наложи ми се именно покрай това, какво ни предстои в плана за възстановяване устойчивост, да отворя календаря и да проверя и да установя, че до края на годината без предсрочни избори парламента има не повече от 70 редовни пленарни дни. Ние имаме 22 закона със сигурност да бъдат приети, плюс бюджет. Как точно ще стане това? Очаква се днес парламентът на Северна Македония да се произнесе по така нареченото френско предложение за начало на преговори за членство в Европейския съюз. Според медиите в Скопие заседанието е насрочено за 13 часа местно време. Към депутатите ще се обърне председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Парламентът подготви заключенията по предложението на френското председателство. В интервю за македонска телевизия външният министър Бояр Османи посочи, че се спекулира с предложението и то се интерпретира грешно. Лидерът на опозицията Християн Мицкоски призна, че парламентът може да одобри рамката, но изключи промяна в конституцията. В Скопие не стихват протестите срещу проекта, който според опозицията ще доведе до, цитирам, българизация и асимилация на Северна Македония. Риск за правителството на Италия преди днешния вот на доверие в Сената. Движението 5 звезди няма да участва в гласуването, съобщи лидера му и бивш премиер Джузепе Конте. Това решение може да доведе до падането на кабинета на Марио Драги. Самият Драги заяви, че няма да продължи да ръководи кабинета, ако Конте не е с него. Движението 5 звезди, което е ключов коалиционен партньор, не е съгласно с законопроект, насочен срещу икономическата криза. Пакетът за подпомагане на семействата и компаниите в размер на 23 милиарда евро, но от движението настояват за по-щедра финансова помощ на фона на високите цени на енергията. Други коалиционни партии също предупредиха, че ще оттеглят подкрепата си. Следващите редовни избори в Италия са насрочени за следващата година, но в Италия вече се говори за предсрочен вот още тази есен. Още новини може да намерите на сайта ни bntnews.bg. Останете с 100% будни. Веднага след предаването в 10 часа и 50 минути очаквайте извънредното студио на Денят започва, където може да проследите наживо връчването на мандата на ГЕРБ от президента Румен Радев. Сега вижте прогнозата за времето с Тодор Беров от дежурния екип. Спокоен ден!